И така, здравейте хора отново. Аз се завръщам. Аз съм Аскилно. Да. В момента сме в Соплекс. Юху, да, защо виждате екрана ми? Защото OBS ми пъква. Така, добре. Сега, какво ще правим? Ще играем Skywars. Ей! Skywars. Така. Тук ще играем Skywars. Ето го. Skywars тук е много хубав. Мен лично много ме харесва. Лобите е готино. Не го показах. Нищо. Има хубави китове. Ще вземем този, защото е най-хубав. Много време като жена. Така ставаме сериозни. Аз съм само аз. А не играят по-ще 10 секунди. Давай, почвай. Давай се приди още в началото. Iron. GG well played. Просто може да кажем GG well played. Всички. Аз да получавам бази метания. Ще му затворим. Добре, ще го вдигна. Ало, няма да си говоря с тебе. Затворих му. Окей, добре, завръщаме се отново, живи сме. Остай майньо. Така, тук е адски много това ран, обаче... Процес тук мога да се направя цяла гера. Този ми скочи. Умри в лава. Яш го да не па. Умрях. И ми е виновен за всичко. Ми беше... Ой, пак забравя да ви покажа опито. Така хора, сега ще изпълня друга тактика. Това е тактиката да се скрием. Тоест, какво ще направя сега? Буквално ще се скрия. Тоест, сега ще се крия. Не знам дали се получава, дано се получава, защото ако не се получава, ще садна. Защото повече клипове не стават. Така. Ще се крием с ето този обсидиан. И ще тръваме хората. Само не го поставя отгоре, защото още обсидиан. Найс. Имаме спаунер, който спаунва... Мисля, че спаунваше такова гадини. Такива прасета спаунва. Този спаунер. Тая игра ще играем много внимателно. Както обича да кажа господин Физическо, внимателската. Сега какво? Ще ми се пречка, ще. Айде. Хора да... този как? Твоята. Сиганин! Умри, Сиганин! Расист! Умри! Не! Умрях. Мразя живот. Между другото, може да ги тролвате с TNT. Имате Enchanting, който аз не съм използвал до сега. Мега Хантер, това също съм го използвал. Това съм го използвал само егови видео. Добре. Защо не се взема кит? Това ще е гаден Skywars, между другото. Тегав изглежда. Изглежда много приятен, ама ще го видим. Fishing Rod! Това колко е легит! Събаряй! Между днес в Fishing Rod, освен че вкарва демидж, освен че прави много демидж, прави още много хубави неща. Освен това може би ще снимем на легал. Но, може би не. Не знам. Не обещавам нищо. Ще го този! Умри в Fishing Rod. Ела да умреш в Fishing Rod. Да, пак. Косото е колблок. Фурне си крафтинг таблети не ми трябват. Ще ги набия с този Fishing Rod. Ня! Ела да умреш в Fishing Rod. То сме би! Не! Да, ето го лобито.
Може да го разгледаме. Този път не може да се хвърля директно. Не съм го виждал сега. Като цяло аз не съм го разглеждал цялото. Освен това, играех и в Team Extreme. Мисля, че го знаете, т.е. това е доста голямо не премиум сервер комюнити. Но! Такова. Да, готин е сервера, но загубих това. Загубих картата и не мога да намеря минигеймс. Къде са? Окей. Тая игра няма да тръгвам сега. Тая игра не съм баща, ще се крия. Са legit MLG Pro стратегия. Тук сме много на гъсто. Това въобще не ми харесва. Вероятно няма много от честните бъдат старашени. Тъй като тук сме много близо един до друг. Измиловата. Бързо, тараша. Тараша е абсолютно с който може да ми потреба някога. Вземи брадата. Вземи брадата. Бързо. Чупи. Това е legit стратегия, хора. Ох, то сме без фишинг род. О, въй. О, бе, остема, бе, нещастник. Остема да се направя къщата. Хоп. What? Какво бе? Окей. Си направя, че не мразя тази игра. Що пише easy, за да видя колко точки имам, аз нямам много сакар. О, това е easy map! Това е easy map, my friends! Този мап е толкова easy. What? Това е една секрета, но ще ни почна. Така, това е сложна среда, в този мап има трудна среда, но пък иначе е адски яко. Там между другото е много трап, там е трап честа, затова много трябва да се внимава. Този мап си го спомням, на този мап бях спечелил един път. Много е тролерски. Значи отиваш там, но отивах до средата. После като дойдох тук и отварям честа, аз съм някакъв спокоен, обаче стоя на ръба на острова. И изведнъж се оказа, че това е трап чест и гърми TNT. И аз се стряскам естествено, защото това е TNT, нали? Можеш да умра. Обаче не умра, защото съм велик. Просто защото лъкнах. Препоръчвам да мисля, че съм умра, защото съм велик, че не съм умра, защото съм велик, отколкото защото лъкнах, така че... Аз съм велик. И обичам да съм на кон. Не, мразя... Не мразя конете, всъщност. Не мога да кажа, че мразя конете, но... ми е било странно винаги. Можем, мисля, че 2 или 3 възможности да се кача на кон. Може би чухте брат ми. Каза нещо, което в принцип е много пред камера, но нищо. Добре, спокойно. Всичко е наред. Всичко е наред, само стигам до средата. Кой те ми стигна? Някой падна, май. Не! Мразя тази игра. И между другото не мразя. Освен на ако играете на последния снапшот, защото играх, не знам, survival. И съм много енчантнат, ма съм адски опагера. Имам адски опагера. Този мап ми изглежда интересен.
Има тинти. О, това е тролмап. Това е тролмап. Ще гърмя. Ще си гърми. То мап ще го спомням, на този мап съм печелил. Имаш един много як мап. Това е просто незабравим момент. В преломен момент. Това беше първата победа на Skywars. Какво става? Някакво, нали? Играем. Едно в едно сме, т.е. един срещу друг сме. И някакво, разберете ли хора, аз просто получих златна възможност. Той не се енчантваше. Пише се енчантваше и аз само скочих в гръб и го отрепах. Тогава ще да танцувам от кеф. Това беше много якото. Това беше първата победа на Skywars. Невероятно съм чувствам да е тя победа. Това в първоначално смисъл ще не мога да играя добре с Skywars пък. Някой вече гърмите, някой вече има среда, така че трябва дълго да внимавам. Там пивето ще бъде тежко. Тази страна още никой не е пристигнал, така че бързо. No fear Askiona, о, някой падна. Ха. No fear Askiona is here. Също не може да има fear. Давай. Но, среда. Среда, здравей. Бягай! Йола! Сам чеш ми малко по-трудничко. Спокойно, хора. Спокойно. Тарашим, тук няма, то не е нужда тараши, някой тараша. Бой, някой ме лови с водица, Нямам снежни топки. Само да има снежни топки, човек, само да има снежни топки. Само една снежна топка ми трябва на мене, бе. Една снежна топка толкова много ли искам, бе. Че боли, как боли от двамата паднахме. Сега кой го уби? Не се разбра. Можеш да си спрят каски, т.е. да им са 5 дъмата. Ще един мап много красиво също бях спечелил. Обаче, му разбира, родители хората, те си взимат дъма каските, те си правят дъма каски, по положение, че можеш да направиш тия дъмата много повече, може да направиш дъма меч, може да направиш чест плейт. Ако лъкнеш малко повече, имаш повече диаманти, можеш и чест плейт и такова. Меча, ако вземеш 2 пъти по 5 диаманти, имаш. И ако си взел този хубавия кит с бутушки и панталонки, имаш всичко. Реално. Хора, съм готов да набия някой. Почвам след 3 секунди. Искам победа обаче. Този Skywars искам победа. Игра за победа. Брат ми, няма ли да спре да крещи? Не знам дали го чувате. Тя си микрофона ми да не хваща толкова. Но да, тъй като се просявам на компютъра. В принцип нямам много възможност да сядам на компютъра и се просявам, защото научих по-бързо и няма да излезам още с брат ми навънка. Да, богат съм. Съм богат. Защото Господи е българ. Пия си Криско. В принцип не харесвам Криско. Сега не реши, че след Криско ще мога да реза копирайта. Бързо. Да. Това мап може преспокойно и без китове да го изкарам. Това мап без китове можех да си го изнеса. Просто казвам. Не, че кита въобще не ми е полезен. Ще такова не казвам никога за китовете. Китовете са най-хубавото нещо. Но не кит в смисъл на дебелия кит, ами в смисъл на китовете. Както винаги имам невероятна гледна точка за китовете. Обичам китове. На сърце китове. За малко да ми падне айранчето. Горкото. Сега ето и ще падне. Войта.
Той пия Void. Кой обича Void Space? Никой не обича Void Space. На новия снапшот пукнах в Void Space, защото тъпите портали бяха бъгнати. Мразя порталите също. Може, не, разбирате ли хора, може поне да пишат, да казват тъпите моджанг, че тъпите портали са бъгнати. Чакайте, защото ще падна в тъпия Void. Всичко ще е тъпо. Трябва малко кол да изкопам, че няма колец. Някой беше слейнат. Карто няма ще бъда слейнат. Много скоро. Много айран между другото хора. Има още. Какво става с този айран, бе? Пичове. Богат съм. Кол няма много обаче айран. Айран е в изобилие. Той между другото, принцип кола може да изпече много айран. Аз затова харесвам. Така сега ще падне. Това няма да съм на него. Да. Чакам го аз. Познавам твърде добре тази игра. И тук може айран! What the hell? И още! Хора, където копнеш и за айран. What? Защо? Що толкова помагат? Аз тук имам full iron. Аз имам full iron set. Още iron. Чистит full iron set на всички, които са си взели, които са... те повечето не са губили време да копат айрана. Повечето директно са тръгнали в средата. И това е доста голям грешка. Между другото, да, доста хора искат бърза среда, защото на средата има доста опа гир понякога, но не е толкова важен опа гир, колкото е важно да си изкопаш айрана, защото знаете ли сега кой ще е с една крачка напред пред другите? Това момче. Който може би никой от вас не знае кой е. Той е Аскиона. И да, смених си ника. Вече съм Аскиона. Ако влизате в Soplex, ще ме видите само единствено като Аскиона YouTube. Тоест Аскиона Юта. Аре бе. Май не съм айран. Давай. Бързо ме тук. Много се убиват бе хора. Ама това стои сигурно е от други игри. Така. Няма диамантите и че няма да се правя айран кирка. Директно почвам айран сета. Честплейт. Бутушки. Да, някакъв цели айран сет, фул айран сет. Всички ще ме гледат плашено и ще бягат от мене. Ще имам фул айран сет. Нека да се дооблека. Това е Protection 4 бутушки, обаче все че айран бутушките са по-добре от Protection 4. Но аз така не че мога да ги пинча в един момент. Никой не върви към мен. То тук има форнес. Защо не? А къде са всички? Има доста. Трябва да има доста живи играчи, обаче няма никой. Сега ако следам долу има някакъв. Не, няма как. Трябва да видя дали има енчантинг. Има енчантинг, не съм може да енчантна. Смислите, че са базика, ама не аз мразя са базика. Особено с зип математика. С зип математика никой не са базика. С зип математика. Аре бе! Ако ми даваше full golden set, нали, може по-добре ще да бъде, нали, с Protection 4, ама сега не е чак толкова. Те от Soplex не са чак толкова добри хора. И там се вижда един guy. Guy? Do speak English? Как трябва да го лова то с въдецата, бе? С въдеца не фаща. Закачам малко нагоре. Омаго, няма само една. Нямам снежни топки.
Нямаме енчантинг таблета. Добре. Хем шанс. Само shift да не се бъгва. Само shift да не се бъгваш. Също не там има готови мостове, така че... What? What? Хора. Много ме е страх, хора, не искам да умра така. О, не, он има дъма. О, не, он има дъма сет. О, как ще умра като едно. Хай. Не, той иска ме уби. Той ме иска ужасно. Бягай! Йоло! Бързо! Спасвай се! Страх ме! Не! Ти когато иде, ба! Когато иде! Пат! То си хакер! То си макилала! Не, то си хакер! Беваем, че то си хакер. Така, добре, ще изигра още 2 или 3 игри и после ще ставам, т.е. после ще спреклипвам. What? Това беше най-тъпия избор на Кит за този мап на Skywars. Най-лошия избор на Кит. Моето е по-ниско! Аз не съм нисък! Това не е честно! Съм висок! Над метър! Не падай! Съм над метър 60. Аз ще чупа игра. Добре. Лък! О, Боже, Господи! О, да! Сега ще ги правя вече. Хора, сега спечелих играта. 100 лък, просто 100 лък как ще ги снайперирам. Върху още 4 стрели. Да, ако имаме повече стрели, ще бъде още по-добре за мене. Още стрели, да! И снежни топки. Колко съм надарен. Още 5 диаманта, да! GG, my friends, GG. Ще е easy game. Мисля. Само някой да реши, той вече са бриджена на половината. И он също ще прави дама меч. Значи вече имам потомци. Живея за мирашки и кипочка ретур. Като се изтур, като шаматур. Стократен, косматен, великотен. Това ми е голема. Да, извинявайте. Разпях се. Да, може в момента ми мислите за луд. Съм абсолютно нормален човечец. Не бе, вълчество. То сега, значи как съм го напълня със стрели? Убих ли го, бе? Trollface, как го убих. С 3 хита му вкарах, само 3 хита ми трябва. Кой ще тръгне да бриджва се? Кой ще ми се опълча? Аз съм снайперист от класа. Не, пич. Пич баща пак се съкри. Букшелф ли направи, бе? What? Там ще ги оставя сега. Не, той не падна. Аз не мога да падна така. Аз да правя ли среда ми е много интересно. То как му троши букшелфовете? Не! Защо изстрелях? Знаете ли кой викам сега?
Викам сега да си взема средата, защото така не че никой не я прави. В момента никой не прави среда. Така че давай. Просто изи среда, май френчи. Ендър перли. Ти си сериозен. Просто аз обичам Майнкрафт. Един диамант изчезна. Безследно. Още една ендър перла. Хора, аз ги помня. Това сега как ще го тровна? Умри! То даже ми спря лавата, змия. Добре, си. What? Трофейс. Му вкарах 100 хита, обаче не мога да го убия. Проблема. Не дам колко стрели имам аз. 2 стрели. 2. Топна вода. Стрели. Айде! Убих ли го? Не съм. Но! Не, това беше толкова силен Skywars. Това беше толкова легит. Поне убих двама. Това ми хареса. Нямам кит за стрели, обаче. Имах кит за стрели. Добре. Пак няма да цъкам с кит взимам, така че ще им какво ще направя. Хаштаг хайп. Хайде. В коментарите може да ми пишете дали харесва да игра този геймод, т.е. просто да игра Skywars. Кажете ми, защото на мен доста ми харесва. Ми е приятно, но след това може би ще има Survival на 1.7.2, на 1.8, на 1.9. Като на 1.7.2 очаквайте да бъде пак в такъв скрин. Просто така. За 1.8 не знам, там вече са оправени за 1.9 също, т.е. 1.9 на Snapchat. Така, окей, нека да го направим. Сега ми дай лък, искам лък между другото. Или стринг, стринга също е найс. Не. Много бедно този Skywars. Ще успея ли да си изнеса играта или не? Ще разберем след броени минути, секунди. И ако има дърво... Ето го, той вече е на средата. Да и тя да си правим, ама аз нямам меч. Ще го трипя с братва, обаче пак аз имам айран. Да, не айран ми е такъв честплейт. И сега не мога да се кача. И ще чупя. Не, няма да чупя. Ще чупя вълна. И това беше вайбъра ми, добре. Още някакви странични шумове ще има ли в този невероятно фейлнат клип? What? Какво се случва днес? Днес очевидно всички хора на този свят решиха, че трябва да ми пишат, да споделят нещо с мен и така нататък. Окей. Нямам нещо против да се споделям с... този как падна.
драматично. Обаче война са герна вече средата, тъй че аз се забавих много. Не, ще опитам ли да намеря смъртта си в този Skywars. Всички са умрели вече. Нямам друг шанс. Не! Рип. Рипим пеперони. Това ще бъде последна игра. Обещавам ви, защото не знам колко дълъг става този клип, а пък не искам много да ви натварвам, тъй като не съм качвал въобще. Както за първи клип не мога да го направя 2 часа. Взех си кита. Това е малките този. Имаш един мап, снежен, в който средата беше няколко блока. И аз бях първи, имах кит с TNT, и взривих цялата среда и всичките ги саднах, защото имаш сигурно 4 човека. Кой ска сме Тим? Тим? Кой ска сме Тим? Аз са предлагам своите услуги, макар че сигурно пак ще пукна първи. Предлагам своите услуги. Чакайте, не. Помнъша. До тук списанието няма да пиша. Добре, така. Искам лък. Искам поне един път да ме дадеш лък. Едно дето го опъваш и той стрела, между другото съм стрелял с лък. Много е готино. В едно неолитно селище в Неофитрилски. Което е, мисля, че село или град. И там ще направи някакъв огромен исторически парк, ще бъде много готино. И откъде знам тези неща, защото майка ми участва в проекта. И ако искате, можете, мисля, че 2019 ще бъде. Ще можете да отидете. Да, рекламирам го. Що не? Аз обичам да рекламирам неща. Няма да ми даде. Нямаш да ми дадеш стрели, нали? Нали? Обичам това. Обичам този Skywars го обичам най-много. Като имам стрели и нямам лък, за да ги използвам. Да го използвам. Той има енчантинг таблет. Така съм годен апъл. Знаеш кой той? Знаеш ли? Той е батко ти фишинг род. Той дето фаща риби. Такова тия неща. Ох! Кома биве! Абе, какво бе? Абе, тия човек, тия хакери, бе. Тия имат по, значи, по 1000 ендър перли. Абе, аз да им имам късмета. Найс. Ендър перла. Лък, сега няма да даде стрели. Са фанали на баш, сега няма да имам стрели. Мога и се хващам. 2 лъка. Колко стрели получих тези 2 лъка? Една кръгла 0. Ай, йоло! Давай. Кради. Оня пич го виждам. Това пич го виждам. Думата. Което ще изям. Но са фърляли на бой. Айде. И сега го няма. Окей. Сега най-колко ми скочи в гръб. Та ще индърп. Тоз направи прочети мислите. Стрели. Кой сега ще дойде? Извадих лъка и той пижет има скинкът на Doom Calibur, се стресна веднага. Сам не знаете кой е Doom Calibur, ма ако не знаете... Но, бе! Знаете кой е Doom Calibur? Умрима! Той човек ще разплачем.
Тук раздавам правосъдие, хора. Ох, то се фул дъмърсет. Абе, ти базикаш ли са, бе? Абе. Махай се оттам. Fuck you. Добре. Това ще бъде последна игра. Обещавам ви. Просто не мога да спра да играя. Сега ще трувам. Само ми трябва среда, пичове. Средата, мисля, че това е средата. Ще наспаме стеницата. Ще наспаме средата стеницата и после ще ги гърме, като за световно ще ги нагърме, ще ги направя на нищо. Ще видят те, кой ще убиват хакери. Цена ми дадеш честна, бе. Средствам точно малко се вижда го турим. Нищо хубаво, дай ми редстон турча. Веднага! Кой са той? Сейчас как да се качих се, спасих се. Тук взема някакъв чест, 100%. Сега ще матрони играта, няма никакъв чест, обаче какво да направим? Нека да видим, може пак да има нещо. Не, защо да има нещо, моля се. О, скочи го! Паркур мастър! Лък! Нямам хилт. С кома удариха така, бе. Добре, хора. Това ще бъде края на този епизод. Така ето го обисаме, който сега ще го изключим. Така, това беше края на нашия невероятно хубав епизод. И довиждане сега от мен и чао!